На зимната подготовка в Хебър, първо така, в какво стоя намираш футболист след тази 20-дневна пауза? Би добре, ние направихме две тренировки. Четвъртък и петък имаха прегледи и тренираха на две групи. В събота де-факто направихме една тренировка. Днеска вече събрахме всичките. Законов и той вече е тук. Законов и всичко са новите попълнения. Освобождаваме Недялков и Наско Велев. И добро е състоянието, но и с изключение матчев има проблеми. Утре може би ще направя една операция херния. Надявам се от 10 дена се възстанови да почне да тренира. Виждаме Стойчо Пазов от Царско село. Да, и Стойчо Пазов. Стойчо Пазов, той си е снимато. Въпрос, който няма как да ти го задам, селекцията ще продължи ли това с футболистите, които ще зачиташ? Няма смисъл да. Тази година, знаеш, че изглеждаме отбор, който за мен вече има една добра основа. Втори сезон ще ми подскаже вече живот и здраве за следващия сезон, къде трябва да се пипа по-сериозно. Но вече имаме една основа, която върху нея трябва да градим отбор. Ясно вече. А и зимата, по-трудно се взимат футболисти. Сега да ги взимаме тук на кило, не, не ми трябва в качество, като влезе да е качествен футболист. Ясно ли е вече така окончателно програмата зимата подготовка? Да, ясно е. До 13 сме в Пазарджик, до 13 заминаваме до Турция 10 дена, пускаме 3 дена почивка там и после пак имаме 21 дена и се прибираме. На 6 се прибираме. Контролните матчи вече така ясно ли са съперниците? Да, 6 контроли ще изиграме, като 4-те съперника са ясни. Два руски отбора в втора дивизия, като един отбор се бори за влизане. Унгарски отбор играеме първата контрол и Арсенал това втория отбор. Миналото играхме с тези момчета, млади момчета, много добър отбор. И чакаме две контроли още с уточнат. Целите пред отбора за първотния полусезон? Целите, аз искам да вече да видя това лице, което показахме в края на сезона. Искам да виждам всеки един матч, излизаме всеки матч за победа и да играем по същия начин, защото наистина последните 8 матча, аз го разделям на две четворки, играхме добре. 4 матча не взехме точките, които трябваше да вземе заслужено, но накрая си ги взехме. Накрая от 4-3 гостувания и едно домакинство взехме 10 точки, но добри отбори. И отбор играеше добре, това ме радва. Надявам се това да затвърдим добрата игра и през полета да радваме нашата публика.